Господин Затанов, чувате ли ме? Добър ден! Добър ден! Чрез вашата дъщеря преди известно време вие ми пратихте един писмен материал, който аз не съм го гласявал никъде. Този материал беше като намерение до президента, министър-председателя, до Лозан Панов, посолство на САЩ в България, посолства други и така нататък, Свободна Европа, Deutsche Welle, Евроком. Писах този материал разпратен ли или още не сте решил неговата съдба? Не е разпратен. Но аз първо да ви кажа... Моля? Още към... Добавен е много и антикорупционният фонд го обработи и много допълнителни. Да ви този кажа... материал за събитията до 20 април. Така. Добре. Кажете, моля ви, само за да хората да разберат. Юли месец миналата година, след ваш сигнал до прокуратурата, е арестуван на съпругата ви, дъщеря ви, сина ви, съпруга на дъщеря ви, общо 5-6 човека. След кратък престой в ареста всички са освободени, изключение на сина ви, който остава до ноември месец, доколкото знам, след което го пускат под гаранция. През март тази година него отново го арестуват. Знаете ли, знаете сигурно защо, да уточним фактологията, моля? Не знам защо. Не знам защо арестувам, предполагам само. Така? За да го принудат да подпише прехвърлянето на дяловете си в нашите фирми. Така. Не знам, мога ли да изчита един пасаж от материала или ако кажете, че не мога да го чета, няма да го чета. Така, чета дословно. На 23-ти 2020 година към 11 часа получих обаждане от адвокат Десислава Коцева да се явя в джуджетата, там бях в 12:15. Там бяха Петю Петров, адвокат Коцева, съпругата на Петров Любена и още една адвокатка, на която не чух името. Беше ми заявено от Петров, че ще ме вкарат в затвора мен, а сина ми Явор ще оставят в ареста, ако днес не прехвърлим дяловете си от всички фирми и замет. Явор е само с един неработещ бъбрек и е президент на хемодиализа. Обещаха да ми приведат авансо 500 000 лева следващата седмица и в офиса им те да изготвят протокол за начин на плащане на активите, след като оценител направи оценка. Същия ден бях заведен в правителствена болница, където се намираше и нотариус Ивчева, но протокол не беше донесен. Това се случи в 15 часа. В 17 часа ме въведоха в докторски кабинет, където чакаше нотариус Ивчева. На въпроси дали ще подписвам, аз два пъти мълчах. Тогава адвокат Коцева ме изгледа свирепо и каза да си спомня какво сме говорили преди, а то беше: ако не подпишеш, данъчните ще те разкостят, ще те вкараме в затвор, а синът ти няма да бъде допуснат до трансплантация и ще умре в ареста. Въпреки неприятностите, които ми причини синът ми, аз все пак съм баща и реших да подпиша. Заставате ли за тези думи сега? Да, може да го познаят. Абсолютно истина и свързат тези мои думи. Да разбирам ли, че вас ви викат в правителствена болница, защото там лежи сина ви с един бъбрек, който е арестуван и е докаран в правителствена болница? Не ме викат. Значи те ми бяха сложили двама души на Делта Гард да бъдат постоянно с мен, да ме контролират и да докладат през 2 часа къде ходя, с какво си срещам и какво правя. Те не ме викнаха, ми изпратиха от чужетата към правителствената болница. Аз нямах възможност да не отида или да се отклона. Мисълта ми е следната. Защо? Те ви, вярно ли, ще ви извикаха в правителствена болница, тъй като там лежи арестувания ви син? Да, той очакваше да му се прави хемодиализа. И какво стана на този 20 март, там като отидохте в стаята? Значи първо, каквото и да станало, то е ненормално. Аз съм здрав гражданин, свободен, наарестуван и ме карат в болничен кабинет. Забържете, в тази болница ние
Размотахме 10 човека без маски, без ръкавици, без някой да ни пита къде отиваме, какво правим. Разбирате, това е болница, това не е болница, това е хан. И не знам с какво чувство за доблест този директор на тази болница все още не си е подава тъпката, след като предоставя помещения в неговата болница за незаконни принудителни мерки. Какво разбирате под незаконни принудителни мерки? Ами това е нотариална камера ли е там? Има ли нещо такова, че са казали на сина ви или подписваш за прехвърляне на фирмите, или няма хемодиализа и с теб е приключено? Сина ми не съм го видял на живо от 2 години, включително и тогава. Сина ми е подписал след мен, след като аз съм подписал, така? На друго място. Въобще не съм го видял, само видях неговата съпруга там, в една чакалния замек за малко. Целият случай е криминален, разбирате. Внесаха ми към 20 документа, от които не ми дадаха копия, не ми дадаха възможност. Но най-интересното е, че неграмотността и некомпетентността на адвоката Коцев. Аз съм подписал много документи за преднотариус винаги от 2019 година на резата жител, да се изписват 3 имена от подписа собствено ръчно. Само кажете, извинявайте, защо ви извикаха правителство на болница? Аз си мислях, че понеже арестуване ви сина е там и заедно там да подписвате за прехвърляне на бизнеса. Ами, това е в сферата на леката догадка. Други хора чух, че също са водени в болници да подписват от такива и подобни екипи. Ами там могат много лесно да ти прасват една инжекция и да правиш каквото ти говорят, така да действа ръката ти, както ти говорят. За кои други хора се чуват? Организирана престъпна група. Това не е случайно, не е. Това с години са тази технология е изпипана. Принудително построяване на активи. За кои други хора сте чувал, че са водени в правителствена болница за подписване, за прехвърляне на бизнеси? Ами, конкретни случаи не знам, но като коментирах с някои мои познати, казвам, че са чули и други хора. Не съм само аз, погледнете от няколко години колко хора са взети имущества, активи, фирми по принуда. Може да кажете какво, Пето Еврото, какво ви каза, по кой начин са се разправили с Черепа и с Баневи, и за кои други ви е разказвал как се разправили с тях? Това го каза предишни срещи, когато бяхме само аз и адвоката от себе. Имахме среща в 6 часа. Чакахме до 8 часа. След 8 часа излезе там така наречения Франтишек. Омарушен, даже не ме познал, тъй че при това сме се срещали 2-3 пъти и се познаваме добре, се поздравяваме. И тогава влязахме, докато чакахме, му внесаха 2-3 Джак Даниелс. Така догоре пълни с гравовите чаши. Отлъпваше и ми каза, ми е последната среща, повече няма да се виждаме. Ти трябва да ми подпишеш едни документи, викам, кои документи, да ми прехвърлиш всичко. Тогава коментирахме защо. Когато идвах с моя съсед и неговия приятел при вас, се разбрахме друго. Ами, това каза, аз мога да променям условията. Аз мога да променям условията? Се могъщ и трети след мога и беше.
Имате ли представа защо е направен запор на Изаме Транс в полза на Любена Георгиева Петрова за 3 милиона и 20 хиляди лева? Не на Транс. Всичките ми фирми са запорирани. Запорирани са дори личните ми имоти. Напротив, само на Изаме Транс не е направен запор. Значи,